Здравейте хора, казвам се Ангел Иванов, може би повечето от вас ме познават, понеже ще публикувам това видео на страницата на агенцията, която управлявам. Представлявам фирма Андромеда, недвижими имоти в град Плевен. Участвах в събитието Горещ стол, което се провежда в менторската академия на господин Юли Томкин и целият му екип. Там получих много идеи и препоръки за основното нещо, което сега е приоритет в нашата фирма. Търсим нови хора, мотивирани да работят, да получат, да им предадем нашия опит, да им дадем да се докоснат до това, което ние работим. В момента екипа работи с много клиенти, които сме натрупали през годините, но има и още много нови клиенти, които искат да работят по нашия начин, да бъдат обслужени, и търсим мотивирани хора, които да искат да споделят това приключение с нас. Тук малко монтаж. Исках да кажа, че всеки, който може да ни даде идея, да насочи човек или да даде препоръка, може да се свърже с нас, може да посети нашия уебсайт andromeda.bg или по всички други видове и начини за комуникация. Благодаря ви предварително.